Всичастни отци и представители на монашеството, братя и сестри, скъпи чеда на Варнянската Великопреславска епархия, в първите минути от настъпилия празник на Светлото Христово Възкресение, ние се обръщаме към всички, които чуват възгласяването на жизнеотвърждаващото апостолско приветствие Христос Воскресе. Знаем, че много от нас в този момент ще отговорят воистино Воскресе това провъзгласяване на истината за Възкресението на Спасителя се съдържа целият смисъл на нашата вяра. Преди вече повече от 2000 години Господ дошъл в света. Той е дал на човеците забележително нравствено учение, което подкрепил не само с силата на своите думи и тяхната удивителна вътрешна логика, но и с велики и чудни действия. Достатъчно е да кажем, че възкресяването на светия и праведен Христов приятел, 4-дневния Лазар, което извършил Господ, отекнало в целия Иерусалим. Спасителят дигнал от гроба човека, който 4 дни преди това бил погребан. Неговото тяло имало явни признаци на тление, това и други подобни чудеса дълбоко развълнували тези, които станали свидетели на проявлението на Божията сила. Същевременно, ако всичко беше завършало само с голготата, смъртта и поражението, то паметта за Исус от Назарет щеше да се съхрани в народа само като памет, характерна за героите, философите, мислителите или отделни лидери. Без възкресението Христово не би, възнакна, не, не би възникнала църквата, обществото от хора, които живеят с вярата в Господа, които чрез тази вяра реално се съединяват с Него и получават сила за своето вътрешно духовно усъвършенстване. Възкресението на Господа свидетелства за това, че Той не само е син човечески, но син Божий. Той е победител на смъртта и греха и съединявайки се с Него, ние се съединяваме с Бога. А това значи, че получаваме Божията благодат, която ни помага да преодоляваме всякакви трудности и изпитание и скърби да излезем победители от различни жизнени колизии, защото силата Божия ликува нашите немощи и възпълва човешките недостатъци. Когато човек сам се бори с злото, надявайки се само на себе си, то победата над злото се оказва непосилна. Но ако той призове Божията помощ, то заедно с Бога, с възкръсналия Спасител, ще излезе от тази битка победител. В този ден човекът не само чувства пасхалната радост на емоционално равнище, но я е постига и чрез разума и ние разбираме колко е убедително, логично и всеобхватно християнското учение. То е вдъхновяващо и жизнеотваждащо. Но най-главното, това е радостта от светлия празник на Христовата Пасха, която ние преживяваме в сърцето си, защото вече не само с ума познаваме силата на християнското учение, не чрез разума постигаме значението на Възкресението Христово, но със сърцето чувстваме, че Възкръсналият Господ реално живее в Църквата и преподава своята благодат. Той се докосва до нашето естество. Това съприкосновение в Пасхалната нощ усещат милиони и милиони хора по целия свят. Ние всички празнуваме това Вселенско тържество, прославяйки Христос Възкреснения. И радостта, която по време на пасхалното богослужение влиза в сърцето на човека, остава с него задълго. Обични господа, братя и сестри, в пасхалната нощ се обръщаме към всички, които присъстват в Божия храм и към тези, които по една или друга причина не са могли да го посетят. Обръщаме се и към онези, които не са влезли в църковната ограда поради липса на вяра. Ние от все сърце им пожелаваме да я намерят защото вярата в Бога променя живота на човека, прави го прекрасен. Тези, които в Пасхалната нощ пребивават на одара на болестта или изпълняват служебния си дълг, тези, които сега не присъстват на тържественото богослужение, но с разума и сърцето си в този момент се присъединяват към всички християни, изпълващи Божиите храмове, пожелаваме им да получат дара на Божията благодат за да може пасхалната радост да се докосне и до техните сърца. Всеки път, когато вършим добри дела, когато помагаме на болните, слабите, немощните, когато протягаме дружеска ръка към нашите ближни, ние изпитваме вътрешно удовлетворение, а това е отблясък на пасхалната радост. Ако нашите постъпки и действия отговарят на заповедите Господни, ако ние следваме това, към което ни призовава Бог, животът ни ще се изпълни с радост и щастие. Защото да живееш в съответствие с Божиите заповеди, това значи да бъдеш щастлив. Още веднъж от цялото си сърце поздравяваме вас, скъпите чеда на Варнянска и Великопреславска епархия, с празника на Светата Пасха, със Светлото Христово Възкресение. Нека пасхалната радост Колкото може по-дълго да се съхранява в нашите сърца и светлината на Христовото възкресение да озарява нашия живот. Христос воскресе!